Здравейте и добре дошли в първият за тази година, надявам се, не последен епизод на Inglourious Cunts. Аз съм Благой Иванов. Аз съм Дринов. Димитър Дринов. И това е всъщност епизод, част от нашата сравнително рядко появяваща се, но много важна рубрика Poltergeist. Днес ще си говорим, Дринка, за какво? За зората на киното ще си говорим днес. Точно така. Имаме си гост, специален гост. Винаги в тази рубрика Poltergeist имаме специален гост. В случая казвам добре дошъл на Владимир Игнатовски, професор и преподавател по киноистория, кинокритика. И почти дух от отвъдното. Да. Значи трябва да се свързват световете и да се правят мостове, нали, особено в отношение на знания на академичност. Обаче в случая говорим за доста смислена академичност. Ние винаги сме били много извън тая част от киното. Правили сме го винаги много фенски. Сега ще се опитаме да го правим малко по-сериозно. Професор Игнатовски е автор на няколко много важни книги, които искам да спомена. Две, които аз много харесвам. Електронната геновела е доста добра книга, посветена на зараждането и на механизмите на зрелището. И как попкорнът измести фъстъците, книга, която между другото показва по интересен начин прехода не само в Холивуд, не само в Съветска Русия, но и в развлекателната част от киното, а именно пуканките. Искам да си поговорим за, разбира се, зората на киното, но за да започнем, кой е въпросът, с кой трябва да започнем? Кога се появява киното? Не, и как се появява? Не е ли по-точно защо се появява? Много, много добър въпрос. Защо се появява киното? Ами заради техническата революция. Единствено. Също, ако няма фотография, ако няма Исма не е направил лентата с клетките, дето се въртат през барабана, ако химията не е направила се чувствителни ленти, ако оптиката не е подобрила обективите. Между другото, сега като гледахме на Люмиер филмчетата, е смайващо. Едни фотографии как е възможно. Значи, Люмиер е снимал в началото на киното на фокус и на преден план и в далечината. Какъв е този обектив са имали тогава, никой не знае, но без техническа революция не е възможно да има. Това е защо. А причините кога се е появила друга работа, урбанизация, големи градове, събиране на хора и така нататък, иначе може да ходим до Тутанкамон. И Базен е казал, че комплекса на мумията е причината да се появят всички изобразителни изкуства, в това число и киното, което е визуално. Хората искат да запазят онова, което е бредно и си отива, да го запазят по някакъв начин. И това също е един импулс киното да се появи. А има ли момента, в който някой получава по-голямо признание и заслуга от друг, просто защото успял наистина да въведе тая новост? Защото очевидно, брат и Люмиер се помнят и се знаят като едва ли не бащите на киното, но те не са точно бащите. Има десетки хора, които са се опитвали да правят нещо за киното. Там има един спор просто между Едисон и всъщност между Дженкинс, който е направил. Защото Едисон не се е занимавал с такива работи. Имал си един служител Дженкинс и макал направи киното и той го е направил. Това е ясно. И той е бил технически по-съвършен неговото там, как се казваше? Кинетоскоп. Кинетоскопа му е бил по-съвършен, отколкото на Люмиер. Там е един единствен проблем. Значи Едисон не е изостанал от време, той го е изпреварил с много, защото е разчитал на индивидуално гледане. Това, което сега става, е сега, като си гледате телефоните, нали, гледате или в лаптопа гледате филм, гледате го сами. Той това го е направил преди веки нещо. Само, че не е било актуално, а Люмиер са разчитали на екрана, т.е. да гледат много хора едновременно, което по онова време, в онова състояние на обществото е било най-подходящо. Но има Скодановски, има десетина англичани, които са го правили. Аз сещам веднага за Едуард Майбридж, който създава стоп-моушен фотографията или най-малкото допринася за пионерството в стоп-моушен фотография. Всъщност, истинският пионер е Станфорд. Този знаменития университет, дето е на негово име, защото той е бил страшно наблюдателен човек. Аз цитирах едно време, има една изненада, когато се откриват рисунките в пещерите. Има една странна рисунка на един елен, който четирите му крака са подвити под горема и никой не е могъл да разбере защо. А Станфорд го е видял, значи онзи стария неандерталец или който е рисувал преди 30 000 години го е виждал, а единствен Станфорд го е видял, че коня като препуска галоп, едновременно и четирите му крака са във въздуха и се хванали на бас, много просто. Това е бас. Нали? И Майбридж е направил тия 20 камери с въжетата, коня без. Така че се оказало, че наистина
коня в един момент, но от тук нататък идват тия 18 тома, така наречените Animal Locomotion, с фази на движение на животни и хора, което просто само трябва да го качиш на лентата на Исман и киното е готово. Така че Станфорд е истинския пионер на киното, ако и Мейбридж, ако така се замисли. На нас ще ни е особено интересно в този разговор да видим, разбира се очевидно как се появяват тия неща, сега говорим това, но как една техническа новост, каквато е киното, се превръща от някаква иновация в кино, как се превръща всъщност в изкуство и кои са точно процесите довели до това киното да се възприеме за нещо по-сериозно от нали, панаирното зрелище, което е в началото. Много трудно. Значи, трябва първо да кажем, че никой въобще не е имал намерение да прави изкуство. Никой. Всичките тия, които са правили, измисляли киното, въобще не е именно идвало на ум никакво изкуство. Изобщо. Значи, киното въобще е било развлечение, поредното развлечение за тълпите. Има гета с маса хора, работници, дошли от селата, от провинциите в градовете. Трябва да се забавляват с нещо. Плюс желанието да раздвижим статичната картинка, стара мечта на хората. Нали? Всичките тия камери обскури, вълшебни фенери, латерни магики и така нататък, това правят, да се раздвижи. А киното успява да го направи. Но в продължение на 10, 12, 15 години никой още няма намерение да се отнесе сериозно към киното, към изкуството. Макар че хора като любимия на нас с Дринов Жорж Мелиес успяват да покажат киното именно като някаква форма на театралност, което е различно от най-ранните опити. Абсолютно, защото киното няма език и то борави с стари средства. Но се върнем към това, че киното първо е започнало по панаирите, защото не е имало нито кина. Няма нищо. Ти е жив в някаква палатка, между там галтачи на саби, змии, танцорки и дяволи. Така е било всъщност до появата на звука. Всички прожекции не са били кино. Винаги е имало някакви танцорки, пианистки, реклами, Господ знае какво. Аз цитирах един пример, каква е премиерата на броненосца Потьомкин в Берлин 26-та година. Значи там има първо една свирена пиано, ходи нейния приятел в залата с един списък, някой бута с пръст и тя веднага почва да го свири. След това има някакъв магиосник, след това има някаква реклама и хората почва да протестират, защото са дошли да гледат. Но това е 26-та година. И основната причина, ако стигнем до звука, да се появи звука, е мечтата на Хари Уорнер да ги махне тия гадове танцори, които му първо му удължават прожекцията и може да намолват прожекциите, нали? Защото ако продължат по-дълго, и второ, трябва да им плаща хонорарите. Това е стара история. Капитализъм е виновен за всичко. Значи и киното е било по едно презряно зрелище. Интелигентните хора не са ходили на кино. Нали? Жан-Пол Сартер има едни спомени думите, където цитира знаменития си дядо, стария швайцар, професор в Страсбург, който седи с други професори и казва, вие знаете ли, моята дъщеря води любимия ми внук на кино. И един друг професор казал, абе аз не ходя там, ма жена ми от време на време отива. Разбирате, киното е било нещо, в което интелигентен човек не отива, защото то не е нито изкуство, нищо. И постепенно, много дълго ще трябва да се научат хората, че първо могат да разказват с тия картинки, а Мелиес е пример за това колко трудно. Защото Мелиес е фокусник. Той има театрално представление. И първите му филмчета са много забавни. Значи, има първо заснета завеса. Защо завеса, която няма нищо общо с киното, нали? Това е друг сигнал за театъра. Обаче киното ще сети за надписите 10 години след това, за първите надписи да почнат да се появят. Завесата се отваря, заснето е как се отваря, той излиза и зад кулисата, както би излязъл на сцената, покланя се на някаква публика несъществуваща и почва. Това са първите му филми. След това ще се сети вече да прави Пътуване до Луната и други. Значи, киното се ражда от недрата на панаира, на театъра, докато постепенно почва да си намира собствените възможности да говори. И когато то се научава да разказва по някакъв начин, както казва Лотман, да покаже един предмет по два различни начина, т.е. камерата да се премести по някакъв начин и да направи някакъв разказ с картинки, то постепенно ще стане изкуствено. При Мелиес още не е. Има един спор дали Жорж Мелиес е така патриарха в зрелището или Алис Гай, която реално е негова съвременичка и сънародничка.
Тя също използва първи ранни опити дори и с цветно кино, цветявайки отделни фреймове. Но и маса хора са оцветявали, не, да, да, не е само тя. Тя въвежда също зрелище. Той Милиес си рисува филмчетата на ръка. Нали? Понеже понякога се случват тия спорове за това кой е първи. Безмислен спор, няма значение. Да работят по едно и също време. Милиес е гениалният човек, че той успял да види нещо и да го разбере. Това, че камерата му е стопирала, изведнъж се сетил, че може да има ефект. А това му е трябвало, за да, да си показва фокусите, защото първите му филмчета са фокуси заснети с помощта на кинематографична техника. След това вече той ще се развие и ще направи другото, но това е, нали, като ти падне ябълка на главата, един ще се сети, 10 000 няма се сетят, на него му паднала ябълката, спряла му камерата. И той е разбрал, че от това може да излезе ефект и може да разказваш ефектно и да привличаш публика. И го прави великолепно. Той е, това му е заслугата на Милиес. Голямата му заслуга е, че той е разбрал какво се крие в киното, какви възможности има. Защото другите, какво правят Люмьер? Слагат камерата пред нещо, което може да е интересно, снимат докато свърши лентата една минута и това е филмчето. Излязоха работниците, затвори се вратата, край. Няма филмче повече. И така години наред, защото филмчетата по една-две минути траят 10 години. Те докато се преборят да има 5-10 минути филм. Но това е техническо възпрепятстване имало за нещо повече. И няма място за повече лента в камерата. Да, да. Е нормално. Да. Но интересното е, че го е направил за собствена изгода, така да се каже, за нещо, което го е вълнувало него, фокусите, както казвате. И е, едва ли не е поставя основите на целия киноезик, само и само да угоди на себе си, за да може да прави това, артист, което харесваме. Естествено, не, не с, както казахте, смисълта на сега тук ще развием изкуството по някакъв начин. Никой, не, никой не е мислил за изкуство по това време. За себе си. Това, колко хора въобще говорят, че киното е само за неграмотни, за тия, които имат по 50 думи в речника си, нали, крайните квартали, киното е за слугини, Корней Чуковски пише, че това е 14-та година. Седял на, в някаква барака да гледа кино и се чудил защо в съседа му няма кокъл в носа и бананова престилка около него. Не? Въпросът беше, че може би е характерно за всяко нова технология, защото киното, както казахте, нали, техническо изкуство, малко бива презряно от по-възрастното поколение и осъждано като ниско изкуство и ниско интелектуално. Мисля, че директно се вписва в тази идея киното. Да, ама ние не сме давали друго изкуство да се ражда и не можем да преценим. Древна Гърция, Господ знае как е започнало. Нали? Няма никакви сведения какво, как са преминали от дитирамбите и от Дионисиевата мистерия, са направили трагедията. Не знаем. Може и тогава да се е ругали. Е, със сигурност. Той и Шекспир е бил драматурга на народа, нали? Не е бил толкова елитарен, колкото днес се възприема. Добре, все пак, ако трябва да посочваме някакви имена, които са в този период, защото Мелиес твори и до след 10-та, дори там някъде, че залязва кариерата му, но преди него и по време на Мелиес има един човек, Едуин Портер, който прави нещо наистина вече, което доближава киното до нещо повече. И той се опитва да го направи. Вижте, много е трудно, като нямаш изразни средства, готови, трябва да вземаш. Нали? Ти спомена за комиксите. Всички извън кадър, но мислех и в кадър. Да, всички се опитват да правят нещо, като инсценират комикси. Нали? Знамените Полетия поливач е комикс. Той е карикатурки от вестник. И Едвин Портер го използва същото сега. Той не е мислител, там има едно. Все пак, той е бил до толкова гениален, че се опитал да направи най-трудното нещо в киното. Да покаже как човек мисли на екрана. Което киното един век се бори с това и не може да го направи. Няма начин. Нали, седи някой на екрана, пули се срещу камерата, иди разбери какво мисли този човек. Писателят ще каже, да, вчера той беше препил и днеска го боли главата, ясно. Обаче не можеш да разбереш този дали не е спал, дали е препил, дали е тъжен, не е възможно. И Портер се опитва да го направи в живота на един пожарникар. Нали, седи жената и мисли за мъжа си, който се бори да спасява живота хора и над главата й се появява едно мехурче такова и вътре той се бори с тия. Не е първи, значи това е 98-ма година има едно такова английско филмче, едни деца чакат дядо Коледа и си мислят какви подаръци ще им се появят и над главата им в същото мехурче се появяват тия подаръци. Няма как, киното само показва, то не може иначе да разкаже. Това е страшна мъка. Авторското кино се бори, да, и Бергман, и Ален Рене, и който си помислите, всички
се мъчиха да покажат човек сънува, нали? На Берма му се получаваш. Да, и си представя нещо, ама е много сложна история това, с изображението, трудно е. Той е пример с съпругата на пожарникаря, той е много добър и доста известен пример за това как се показва наистина нещо по-абстрактно и нещо по-субективно за един персонаж в киното, наистина като пионерски елемент. И тук може да се посочи наистина заимствено от комиксовата естетика. Естествено, в комиксите всички. Да, да, именно. Но се говори, че макар Портър да е бил, нали, защото очевидно най-известното му творение е Ваковия обир, големия Ваков обир, където имаш стреляне от упор в близък план, може би едно от най-ранните използвания на близкия план, дори може би прекрачване на четвъртата стена, защото той стреля срещу зрителя. Значи тук има една много странна версия. За логото. Да. Да. Значи не са имали още тия знаменитите 20th Century Fox да излезе или Warner Brothers и всяка фирма си имала такъв знак, който са го пращали отделно и този, който го е прожекционира, собственик на кино, ще го монтира или отпред и отзад. Та има версия, че това е било логото. Да. Това и сега, аз се съмнявам, защото това лого не се появява нито веднъж повече. И този, който стреля, е актьор, който играе във филма. Така че си мисля, че това е съзнателно направено. Но по-важното от този изстрел в камерата, което разбира се е предизвикателство, защото киното не може да си прескочи екрана. Нали? От актьора може да се обърне към публиката и да каже нещо, но от екрана не става. Трябва да си Уди Алън, за да правиш розата от Кайро. За да слезе ония от екрана и да се станат едни бъркотии в това. Но това, което е по-важно, той е първият човек, който прави динамично повествование. Използвайки уестърна и престъпленията, той е първият човек, който се опитва посредством сгъстен монтаж да направи едно динамично повествование на екрана, защото Мелиес все още разказва бавно, трупайки картинка след картинка. А тук има взаимовръзка между отделните кадри, което е много важно при Портър. И той се е научил от нещо. Той се е научил от, всъщност от документ. Това идва от документалните филми. Значи, ако сте забелязали, до 25-та година няма движение на камерата в кадър. С много малки изключения. Трябва да се смени кадъра, за да се смени позицията на кадъра. Това са го научили от документалистите, които снимат репортажи, защото онова не те чака. Мести се. Това, което снимаш и трябва да го гониш, трябва да си смениш камерата. И те са се сетили, че можеш да следваш събитията. И Портър е вероятно първият човек, който го използва съзнателно, който пренася камерата на различни места. Това е началото на повествованието в киното. А щом ще повествуваш, може да правиш изкуство. А доколко е смислено това? Не бих казал чак обвинение, по-скоро наблюдение при някои хора. Казва, че Портър заимства много от Брайтънската школа. Има ли основание всички, за това? Всички заимстват по това време. Всички правят едни и същи сюжети. Преснимат един филм, го снимат в Америка, който Мелиес го е направил. Никакви авторски права не е имало. Всички заимстват, всички правят един и същи сюжет и преработват. Естествено, че ще заимства. Откъде да го вземе? Няма други примери. Няма... Може да е като Дейвид Уор Грифит и сам да стигне до това. Ми е гения, ама Портър не е още не е стигнал до това. Не е това ниво. Всички заимстват по начин. И вероятно най-първото филмче, което се опитват да направят такава история, има една красива историята на Мери Джейн. Прекрасно филмче от Брайтънската школа. То е 6 кадъра. Една девойка иска да запали печката, вади една голяма цистерна, на която пише керосин, сипва я вътре, избухва и последния кадър е надгробието, на което пише тук почива Мери Джейн. Това е разказа, първия сериозен разказ в киното. Изглежда смешно, ама... Добър разказ е. Ама е разказ, да. Нали? Това дали ще правиш някоя епопея 2 часа, Господ знае какво, днеска Аватар или Дявол, и всичкото е там, в това. Има и специален ефект, има повествование, има трагедия и има финал, и който не е хепи енд. Уструмна адаптация към те ограничения все още на формата, които са. Това, което са имали, това го правят, това е гениално за тия възможности, които те имат. Добре, аз споменах Грифит, което е foreshadowing, предполагам, но трябва да стигнем до Грифит, защото това е може би най-интересното нещо в тая епоха. Не може да го прескочи. Той, грамада е. То не може да се прескочи, да. Аз ако тръгна да изборявам всичките неща, които той въвежда, ще ни трябва поне 10 минути само аз да говоря. Нали. Случайно ли се случва? Как се случва? Дали той наистина е толкова гениален? Има ли някакъв процент на шанс в цялото нещо? И защо всъщност толкова е важен Грифит? Значи първо трябва да погледнем първите му филмчета,
които той започва в Байограф, което никаква гениалност все още няма. Той все още напипва нещата, затова трябва време. Значи, първо, няма училище за кино. Никой не се е учил. Всички идват от някъде. Кой от театъра, кой художник, кой писател. Как да почнеш да правиш кино? Трябва да се научиш на този занаят. И той го е минал. Минал е тази школа. И след това, понеже той е гений, той започва да разбира какви невероятни възможности се крият в киното, които никой преди него не е открил. И е трябвало да убеждава тъпите продуценти, които не се разбирали. Нали? Онзи знаменит кадър в Инак Айрън, сега го наричат, на Тенисън поемата, дето он е седи на самотен остров океана, защото му потънал кораба, жена му седи на брега на океана от другата страна и продуцентите го питат, какво е това? И той вика, какво? Тя мисли за него, не разбирате ли? Те му казвам, а не, това разказват писател. Той вика, да, аз разказвам като Дикенс. Значи той първо е поел литературата, минал е през театъра, усетил е какво е. Това е гениалното. Той е усетил какво има, видял го е и започнал да го обработва. Значи той е първият човек, който се е опитал да разкаже история по сложен начин с отделни кадри, което никой преди него не е правил. Това е първата гениална част. После е измислил паралелния монтаж, т.е. монтажа започва да бъде изразно средство, възможност да забавя действието, възможност да предизвиква съспенс сред публиката, възможност да предизвиква усещане за това, че на екрана се улавя променещото се време, при него го има, при Портър го няма. При Портър времето е някак неутрално. Те се движат, ама до тук той слага и часовник, за да се види, че сега е 12 без 5, а следващия кадър ще е 12 без 2 минути, за да разберете, че времето тече, което също е страшен проблем в нямото кино. Как да покажеш, че времето е изтекло? Ще пишеш, минаха 3 месеца, пълна най-голямата идиотщина. Той го е направил, защото показва, че едни бързат и тичат, за да стигнат да направят нещо, жената да спаси този, който ще го екзекутира, тия държат бръсначите, за да се отрежат. Това е напрежение. Бедата е, както казва Айзенщайн, че киното разказва като бушмен. Той казва, бушмена е, понеже няма абстрактни понятия, за да каже, че лъва го гони, казва бушмена тича, лъва тича. И всеки криминален филм, бандитите тичат с колата, а следващия кадър, полицията тича с колата. Няма как в киното иначе да разкажеш. И Грифит го е превърнал това в елемент на изкуство. Това е гениалността неговата. И след това, разбира се, свързал литературата с киното, направил едни епопеи. Сега ще ме питате дали е расист, нали? Не, всъщност, не дали е расист, по-скоро, защото аз смятам, че това са по-скоро глупости, но има основания да се смятат, че поне според някой, че те са го винявали дори в милитаризъм по отношение раждането на една нация. Милитаризъм, да, в расизъм никой не го обвинява. В расизъм не толкова, да, но в расизъм по-скоро сега вече, когато... Точно така. 1920 година никакъв расизъм не е имало. Абсолютно. Обаче... Никаква политическа коректност не е имало и сексуални претенции не е имало. Ясно, всичко е ясно и възможно. Така, но... Никой не може да го обвини в расизъм. Той разказва историята на Америка. Историята на Америка е такава. Какво да правим? Напълно, има куклу склад, какво да направим? Обаче, доколко е смислено да се твърди, че нетърпимост е някаква реакция към реакцията към раждането на нация и той в нетърпимост по-скоро се опитва да прокара някакъв пацифизъм. Може да има такъв морален някакъв... Толерантност някакъв... търсен от негова страна. Не, толерантността е основната му идея, а не е ли по-скоро отзвук на италианските супер продукции? Кабирия и останалите пеплоса, които правят едни грамотни продукции 12-та, 13-та, 15-та година и той, айде сега, това е от Добро утро, Вавилон, реплика, не е зарегистрирано. Той казва, гледах Кабирия и исках да направя филм като него, което е много възможно да е отговор. По-скоро, аз мисля, че Грифит не се е вълнувал толкова, че някой ще го обвини в това, че бил милитарист. Аз се надявам да е така. Прави сега, филми все какво, а какво да правим с Отнесени от вихър? Някой да ги обвинил. Те сега ги обвиняват, защото сега е много удобно. Те сега обвиняват и Марк Твен, нали? Да. Да. Не, мисълта ми, ако е отговор, това променя ли факта, че той е гений, че филма... В никакъв случай, естествено, че не. И Марк Твен искат да го променят, да. Например, с знаменитата фраза про лево франсе,
станало известно. Скоро има Хъклбери Фин, има Том Сойер, пита негъра, негъра Джим, който искат да махнат, ако някой ти каже парлево франце, и той каже, ще му фрасна една, ако не е бял, защото няма да позволя на някой негър да ме ругае по този начин. И сега искат да махнат думата негър. Но 12-та година негрите са били негри и никакви човешки права и малцинства не е имало тогава. Тестен, да. Това е отражение на епохата. И той не може по това време да направи филм, за да задоволи феминистките в наши дни. Извинявай това. Между другото и само да отбележим, че феминистките в 21 век никой не може да ги задоволи. Грифит се вдъхновява от Кабирия, докато Грифит прави на собствена територия първо раждането на една нация, която е много по-евтин филм от Нетърпимост. Ако не греша, Нетърпимост е 20 пъти по-скъп филм от нацията. Това му изяло главата. Това му изяжда главата. Той, между другото, в самото начало има интерес, нали, към него, обаче в крайна сметка, когато тръгва да го разпространя, той се сгромолясва. Нали, той е абсолютен финансов крах в филма. Нещо повече, той наистина прави твърде, може би, амбициозен за времето си филм, в който разказа минава в 4 нива. Имаше едни абстрактни такива, нали, съдбата, историята, която, нали, люлее люлката. Луна е с люлката. С люлката, да. Точно така. И дори се твърди, според някои продуценти, те са му казали, остави само една от тези истории и ще успеем да продадем филма. Не. Гаргата трябва да е рошева и филма, според мен, е внушителен, труден за гледане, трябва призная. Но е внушителен. До ден днес е трудно. Там имаше, разбира се, и страхотни декори, които той използва с балонги за стената. С един балон, за да покаже колко се гледа. Това уж първата панорама в историята на киното. Окей. И в Кабирия има една количка, която се движи, но истинският фарт за първи път го прави Мурнал в Последния човек с Карл Фройнд. Това е друга тема. Но вижда, Грифит има още една заслуга. Той се е преборил филмите да бъдат по-дълги. Значи той се е борил няколко години да направи 20-минутен филм и всички са му казвали, че няма публика, която да издържи толкова дълго да седи вътре и да гледа 20 минути. И до някъде до средата на 20-те години продължават да правят 20-минутни филми, уестерни. Warner Brothers са си ги правили по 20 минути спокойно, той се е преборил. Сега пресолил е. Сега 4 часа, съжалявам, и аз не мога да гледам 4 часа. Трудно е, макар че Линклейтър го гледах с удоволствие. Аз всичко на Линклейтър гледам с удоволствие. Не, тия 160 минути, прекрасни, Бойхуд. Бойхуд е чудесен, да. И там цялата тази игра с времето и с хората, които остаряват на екрана, е великолепна. А Грифит, освен това, има близък план. Има мелодрама е направил за първи път, направил е уестърн за първи път, има историческа епопея за първи път. Човека, който е създал киното, всъщност е той. Нали? Голямото истинско кино, което се превръща пред очите ни и на тези хора в изкуство, го е направил Грифит. Това му е голямата заслуга. И докато Нетърпимост по-скоро усреща Нетърпимост на родна територия, руснаците го харесват. Руснаците се повлияват много от него и всъщност той ги вдъхновява. Доколкото знам и Лев Кулешов, и Сергей Айзенщайн, силно впечатлени от филма. Те са маняци на тема монтажа, mm-hmm. и понеже той е направил монтажа за първи път, те го харесват и го продължават. Това е абсолютно нормално. Но това, че той е истинския пионер на монтажа, е от огромно значение. Защото киното се гради на две неща, на монтажа и на движение на камерата. И актьорска игра. Няма друго. Нали? Като измислиш това, значи ти си измислил киното. От тук нататък можеш да, или да го провалиш, или да го съвършенстваш. И затова Грифит е гениален. Той е така, онази грамадна скала, която седи в началото. Няма как да я подминеш. Но в колективното съзнание Айзенщайн също е сред така, стожерите на монтажния... На първите... На усвояването на монтажа в ранна форма. И то въобще го е измислил думата. Да, всъщност, да. Но все пак при Грифит срещаме най-базисните неща, които днес са масови. Нали, без тях не може. Но с какво Айзенщайн допринася в тази? С Айзенщайн има едни легенди, много важни. Първо, Броеносец Потьомкин не имал никакъв успех сред публиката. Това е легенда, че масово милиони са го гледали, нищо подобно няма. Той се е провалил общо за това, защото експериментира. Значи, Айзенщайн първо е измислил думата. Второ, той е превърнал монтажа в нещо изключително, като след това с цялото си творчество и с теорията се е доказал, че всички произведения на изкуството се раждат на принципа на монтажа. И тази книга, огромна монтажа, която е написал, той доказва, че и литературата, живописта, музиката, киното, театъра, всичките са монтажни съчинения.
Това е огромната му заслуга. Разбира се, той е повлиян от кубизма. По това време така, е много модна тази терминология, технологичната. Монтажа всъщност означава сглобяване на скеле. Това е или на някаква машина, сглобяване на нещо, френска дума, която му е дошла от Иля Еренбург, който по това време живеел в Париж. И това е всъщност гениален е Айзеншайн, защото той е човек на всички изкуства. Той е синтетичен човек, обхващал киното. И е теоретик, много да, силен теоретик. Но това, че филмите му имат огромен успех сред публиката, е легенда. Аз, доколкото знам, Броненосеца Потьомкин е заснет през лятото на 25-та, монтиране за 3 седмици прямо през есента и премиерата му е декември същата година в Болшой театър, ако не греша. Да. Те за... чиста държавна поръчка. Да. Но мисълта ми, че за това кратко време... 10 години, там, колко са, 20 години от въстанието 905-та, да. Както октомври, 10 години от 17-та. Очевидно е с пропаганден елемент, обаче мисълта ми, че за това кратко време той прави нещо внушително, като кино. Това той използва държавната поръчка, за да направи откритие в изкуството. Нали? Интелектуалния монтаж и всички останали неща. Сега, тук има една друга история. След 91-та година започнаха да нападат авангардистите руските, за това, че те са работили за тоталитарното общество, тъй като техният девиз е да създадем нов човек и ново изкуство. Знаем, че като някой иска да направи нов човек, това свършва с концлагери обикновено. Нали? Но те влагат друго нещо в това. Те искат да правят абсолютно ново изкуство. И затова им трябва нов човек, който да може да го възприема. И те приемат революцията за това, защото е огромна промяна и считат, че ще се смени всичко. И ние вече ще имаме ново общество, ще правим ново изкуство, ще имаме нови хора с най-неочаквани и нови експерименти. И когато падне секирата с 35-та година с цензурата, едните ще отидат в затворите, други ще бъдат разстреляни, трети ще трябва да си правят самокритика и да се отказват от бъдещето си, който успял да замине в чужбина, заминал и се спасил. Но нищо общо няма, това са много дълбоко разминаване. Те са... Целият този авангард е много интересен. Дай да направим отделно предаване, защо 20-те години има такъв взрив. Ето това творчески. Е чудесна идея за следващото предаване, но още не се приключили с това предаване. Okay. Това е наистина готина тема. Ние всъщност споменахме италианците, Англия и Америка, съответно руснаците. Какво се случва в Германия през 10-те края особено и разбира се 20-те, защото тогава се случват някакви... Аз очевидно това е сугестивен въпрос, ясно какво се случва. Но експресионизма е също един много важен етап в превръщането на киното в изкуство, пак търсейки нови форми, нова естетика. Значи експресионизма е преди всичко литературно явление. Почнем с това, че там поезията на тия хора, Иван Гол, Ласкер и останалите, си има огром Брехт, всички имат значение. Киното е отзвук. Това се ражда по-късно и не е толкова съществено. Живописта, експресионизма също има много голям. Те нямат и манифести. Тоест по-скоро продължение на една романтична традиция на немската литература и немската душа, да го кажем така, което се вълнува от тайнствени неща, двойници, сериозни явления, които е от отвъдното. Плюс субективната гледна точка. Това е, доколкото знаме, едно от най-важните неща. Да, вътрешността на душата, която тайнствеността на душата, двойника. Това е тяхната история. И разбира се, условията на Първата световна война, след Първата световна война, голямата трагедия на немската нация, която се чувства така раздвоена. Нали? Кракауер го е написал от Калигари към Хитлер. Го е написал за какво? Какво усеща масовото подсъзнание на Германия и това е всъщност Калигари и Мабузе са отзвука на това, което се случва. А може би още с Пражкия студент, където пак имаш темата за двойника. Там е двойника, разбира се, и Голем, това пък първата заплаха за едно изкуствено същество, което ще заплашва, тъй като не е удовлетворено и не може да бъде удовлетворено към желанията си, създадени от собствените ръце на хората, заплашва да унищожи човечеството. Това е тема, която до ден днешен ще бъде една от основните теми в кинематографа въобще. Изкуствен интелект, всички роботи, дяволи и така нататък, които ни заплашват, е от Голем. Аз се усмихвам, защото ние преди известно време направихме предаване за роботите. И въпросът беше откъде да започнем. И Дринов, какво беше там? Нямам какъв беше въпрос, но викам от чапек ли да почнем, когато я викам, трябва да почнем от Голем. Защото наистина този мотив за изкуствения човек е
прастар всъщност. Да. И всъщност фантастиката и особено роботизираната му версия е просто нова форма на стара идея. Да. На същото. И всъщност експресионизма пренася на екрана страховете на немската нация, която е загубила войната, договора, унизител, инфлация, безработица, цялата тая несигурност, в която живеят хората, което Ремарк е описал прекрасно, също се появява на екрана във формата на тия странни фигури на този, който праща своя сумнабул нощно време да убива този, който той е посочил през деня. Това е истината. Или мамузе, който иска световно господство, понеже хипнотизира хората. Те са хипнотизирани по някакъв начин от безпомощното си състояние. Но това не значи, че експресионизма не е открил нови изразни средства в киното, защото субективността на екрана всъщност пробива път през експресионизма и след това през Мурнал, разбира се. Трябва да задам въпрос, който... Това сме си го коментирали много пъти, че Робърт Вине и неговия Калигари всъщност е посочен за едва ли не абсолютния пример за експресионизъм. Той дори по-скоро е предекспресионизъм, но Вине е далеч по-малко качествен режисьор от хора като Ланки Мурнал. Той въобще е посредствен режисьор и това е един от случаите, когато едно значително явление в изкуството се разва случайно. Цялата история е, че Помер, продуцента, страшно се е зарадвал, че ще направи евтин филм. 3-4 герои, те са му предложили да снимат в павилион, значи няма да се харчат пари навънка. Поканил е един много известен художник-експресионист, който се отказал и тогава взима тия три младоци, които въобще му предлагат да не прави декори, а да ги рисуват върху платна и той плеснал с ръце и казал, прекрасно ще го снимаме. Той не е подозирал, че ще стане. Освен това, Калигари няма никакъв успех в Германия. Той прави успех във Франция и след като става голямо събитие във Франция и става хит, се връща обратно в Германия. Това е така странната съдба на Калигари, но никой не го е мислил. Това е поредния случай, когато никой не мисли, че нещо ще стане събитие, а много събития, които са предназначени да станат такива, събития, да, се провалят естествено. Напълно, но то, те са оцелили атмосферата на времето. Да, ние често си говорим за това, че понякога някои от най-великите гениални неща стават именно заради шанс. Случайно, да. Нищо лошо няма. То, затова е хубаво, че е изкуство, иначе ще ще бъде казарма. Мурнал е човека, който е направил най-силно приближаване на камерата до интимния свят на човек. В Последния човек има два кадъра знаменити. Единият е, когато Емил Янингс е пиян и камерата се завърта и света около него се завърта. И другият, това е неговото унижение, което са му взели ливреята на портиера и го пращат в туалетната да седи. И тогава той с Фройнд измислят количката на гумени колела, която върви с него заедно по този дълъг коридор и следи лицето му. И ти постепенно виждаш от това снижаване, защото те постепенно снижават камерата надолу, като метафора за унижението на човека и това треперене, с което той се движи, всъщност можем да видим и да проследим вътрешното състояние на човека, благодарение на движението на камерата. Той искал да направи още нещо. Много искал да раздвижи камерата, до имал една налудничава идея Мурнал, искал е да заснеме как се издига дима от пурата на един от героите. И се направили цял асансьор, един кран. Обаче Карл Фронт е бил много дебел и не могли да го дигнат и този епизод се е провалил. Иначе ще да бъде много интересно за първи път в историята на киното да се дигне камерата заедно с дима на пурата, но не е могло да стане. Фронт, който после отива в Америка и режисира кое, Дрин? Първата версия на Мумият. Мисля, че беше на Фройнд. Те до голяма част от експресионистите, киноекспресионистите, отиват в щатите. Отиват и актьорите, отиват, да. И Емил Янингс отива и след това цяла поредица и отиват и Лубич, и Били Уайлдер, и всичките там, и Ерик фон Штрохайм, който поискаш, и Штернберг. Mm-hmm. И понеже се приближаваме към края на 20-те, че началото на 30-те, още не, но сравнително близо, това е и прехода на появата и на звука. Ние мислихме да не говорим за звук изобщо, защото това не е точно темата, но все пак. Първият звуков филм официално, разбира се, не е особено звуков филм, певецът на джаза, но как се променя киното като естетика и какво ново взима? Преди това има с още звука. Един Дон Жуан, който е музик, целия с музика. Да, да. И сега трябва да кажем защо Хари Уорнър е
избрал това. Това е много важно. Значи, омръзна ми насякъде да ми разказват как братя Уорнър били пред фалит и се хванали като засламка за звуковото кино и затова тръгнало. Нищо подобно няма. Значи, първо, братя Уорнър, там има един сам четвърти брат, който е починал точно преди премиерата на певец от джаза. Той се занимавал с микрофоните. Както казва един американски изследовател, въобще не са се стряскали при вида на микрофон. Значи, те 3 години преди това започват да купуват радиостанции, брати Уорнър, за да си рекламират филмите, естествено. Джак Уорнър е бил толкова умен, че първо всеки телевизор, който се пява филмите, го режал от кадъра, обаче си е взел време в телевизията да си рекламира филмите. Така че и същото е и с Хари Уорън. Там има една грешка в превода, както винаги. Той казва, аз не бих пресякал улицата, за да гледам звуков филм, само че не е звуков филм. В Америка има две понятия. Има токис, говорящи филми, и movies, sound movies, които са музикални филми. И той разказва на едни студенти как брат му Сем го е завел на една прожекция, на която на екрана един оркестър свири. И той казва, аз си изложих, защото отидох зад екрана да видя къде е оркестър. Което е практика. Значи, Цукор е имал цели трупи, които ги е пращал в провинцията с филмите, които са произнасяли отзад репликите на героите, за да озвучават филмите. И те са седяли зад екрана. И правило. Значи, Хари Уорнър е казал, аз не бих отишъл да гледам говорящ филм. Той не го е интересувал. Той искал звуков филм. По простата причина да махне тия нахалници, танцори, фокусници, всякакви. И да ги заснеме. И като ги заснеме, ще им плати един път хонорар, веднъж, няма да им плаща за всяко представление. И втори път ще са точно ограничени по минути, няма да удължават представлението и да му намаляват приходите, като му пахне, падне още един сеанс. Това е цялата причина. Но те не са били в фалит. Огромният проблем на киното в началото в Америка е, че никой от източното крайбрежие не е давал нито един долар за производство на филми. Някакви евреи се занимават с някакво презряно изкуство, никой не им знае сметките, никой не може да каже колко ще струва един филм, колко ще снима, колко ще надхвърли бюджет и банкерите си им кажа, гледа си работата. И тогава братя Уорнър, Цукор е първият, който подрежда компанията цялата по вертикалата, за да може да има отчетност и да получава кредити, а братя Уорнър са взели един банкер, известен от една голяма банка. Тя причини, между другото, кризата преди 10 години същата банка, взели са си го за заместник директор да им отговаря финансите. Той им е уредил кредит от 1,5 милиона, което на времето е било огромна сума. На края на годината си на червено, като имаш кредит. Това не значи, че си фалирал. Имаш да връщаш пари. Толкова. И той се е сетил, че трябва, може да ги заснеме тези и е започнал да работи с Vitaphone. Започнали са да преодоляват съпротивата, нали? Защото, както сега при дигитализацията, собствениците кина не искат да влагат пари, за да сменят апаратурата от няма със звукова. Това е било огромна съпротива. И там вече цялата индустрия се сменила на това друга тема. И те са го направили и този филм няма той не е никакъв звуков филм. Там има една единствена сцена, в която той пее и има една единствена реплика, която той казва. Сега ще чуете това, което се твърди, че това е била негова обичайна реплика от представленията му на сцена, така на публиката сега ще чуете това. И най-странното е, че веднага след това има една сцена, когато идва бащата и тя тръгва нямо кино с надписи. Вече никой нищо не говори. Това е първия звуков филм, но тук нататък това е страшното. Какво се е случило с индустрията? Гениална история. Значи първо трябва да се смени всичко. Трябва да се сменят камерите, трябва да се сменят прожекторите да не шумят, трябва да се сменят микрофоните. Някакъв, който бил рибар, се сетил, че може да тури на микрофона. Така е започнало. След което се оказва, че трябва да се затварят вратите. Защото до тогава е било, влизаш, излизаш и гледаш колкото искаш и когато поискаш. Като затворят вратите, трябва да се направи air condition. А започнали са, като затварят вратите, да снимат и юли и август, което преди е било ваканция. Увеличило се е производството и са премахнали фастъците. Това е най-готино. Американците са, в киното са, лющели печени фастъци.
огромно удоволствие за собственика на кино да ме тъча, отколкото повече буклук има, толкова повече си продал. Обаче като тръгва звука, люстенето на това пречи. И някой гениален човек се е сетил за попкорна, от тук тръгва цялата индустрия. Фермерите са щастливи, защото се увеличило производството на царевица. Появили са се тия блестящи сега рафтове с всякакви неща и се оказва, че кината печелят на първо място от кулинария, всички кина по света, на второ място от реклама, на трето място от билети. Хари Уорнър е бил толкова умен, че е извършил тази невероятна революция заради едно нещо. Да махне тия кретени, които са му пречили наследството на парижийското кино, което до 28 година си е било нормално. Само, че американците, понеже са гигантомани, те са имали цели оркестри, имало огромни представления, балет от 50 души. Понякога представлението е почвало 2-3 часа след това на някоя премиера за всичките тия гениални неща. И Хари Уорнър ги е пресякал отведнъж поради една единствена причина. Никакви естетически вълнения, никакви морални нещо за изкуството да се развива, чисто финансова причина. А има ли го наистина този проблем с повечето звезди, не са имали лош глас или нещо на веднага, са били? Веднага се появява. Как? За дикцията? За... Да, за дикцията, да. Има са режисьори, които не са могли да се приспособят към новото, също са отпаднали. Това е било просто гигантска... Да, гигантски шок и трагедия за много хора, които до вчера са били звезди, а днес вече не могат да присъстват, защото страшно става. Това е от тези гигантски промени на технологията, които понякога се оказват фатални за съдбата на някой, но какво да се направи. Аз затова толкова харесвам толкова известния Чарли Чаплин, защото той успява много добре да се адаптира и към звуковото кино, и актьорски режисьор. Макар че дълго се е съпротивлявал и мнозина, и Айзенщайн е писал против звуковото кино. И не е лесно да направиш тази огромна промяна. Това е една катастрофа, като всяка катастрофа, която и революция води към нови неща, които стават гениални след това. Но промяната е огромна, понякога много дълго продължаваща съпротива, но не може против прогреса, не може да се рита. Предвид всичките тези неща, които изговорихме като процеси и промени, всяка една нова епоха оставя назад нещо, взима нещо, което е междинно, пренася го в следващата епоха. Съвременното кино в момента, ако се съпостави с нямото, като естетика, като изразни средства, като зрелище, разбира се, разликата е огромна. Има ли нещо, което е останало в нямото кино и някакси е забравено днес, а би било интересно да се използва от съвременното? Почина Арнхайм. Ако беше жив, щеше да ти каже. Той живя почти 100 години, мисля, че 2004-та почина и до края на живота си твърдеше, че единственото кино, което е било, е нямото кино и всичко след това не си заслужава въобще да се говори за него. Постоянен човек, който си държеше на това, че киното си е било нямо и от тук нататък всичко се е провалило. Пълен провал. Да, аз харесвам такива хора. Той си има позиция и си отстоява. Бил е консистентен в своята така радикална позиция. Консерватизъм, да. Да, но все пак, нещо обективно. Има ли, което може да се посочи като изразно средство на нямото, което тотално е изгубено заради въвеждането на звука, заради въвеждането на различни технологични иновации? Нещо, което останало там, може от време на време да се използва отново. Това, което се е запазило, е монтаж. Това е категорично. Разбира се, не е толкова динамичен, колкото е бил тогава, защото тогава си могъл да режеш на секунди. Сега трябва, фразата трябва да прозвучи и това е тъжното. Това, което е изчезнало, са близките планове на актрисите, тежко гримирани актриси. Като видиш Аста Нилсен, намазана като пудра, като че ли кора има на лицето, с тия сълзи изкуствени, които текат по очите. Но това е естетиката на нямото кино и тя е гениална според мен. И такова приближаване до лицето на актьора го няма вече, защото нямаме време да разглеждаме толкова лицата на актьорите. Всичко става много по-динамично. Доста рядко се среща, особено в по-комерциалното кино, разбира се, близкия план. Тази психология не е необходима на комерциалното кино сякаш, което е жалко. Мога да дам за пример един режисьор, който харесвах преди, сега не мога да понасям. Но ще дам този пример след малко, тъй като отново трябва да правим рекламна пауза.
Ние с колегата Дринов много харесваме Питър Джаксън, който, въпреки че прави строго комерциални филми, той използва страшно много близки планове и смятам, че ги използва сравнително удачно в един наистина обективно комерциален филм, какъвто е Властелина на пръстените, и там работи това. Той е по-плавен, по-романен филм. Ако обаче тръгнеш да го съпоставяш с други комерциални режисьори, разбира се, рядко. Режисьор, който използва близки планове великолепно от звуковото, от звуковото кино, разбира се, е Бергман. Цялата му психология е базирана върху това и според мен е великолепно направено. Но съм съгласен и с аргумента, че в нямото кино това има много по-друг тип естетика и много по-друг тип внушение. Да, сега се използва самоцелно, като че ли задължително трябва да има близък план, не играе някаква психологическа роля. Ти казвам, аз задължително винаги споменавам Мълчанието на агнетата в това отношение. Там е просто... Затова е измислен този близък план, за да работи по такъв психологически начин. Но в днешно време хората го използват и имам чувство, че не за да кажат нещо, ами просто защото знаят общ план, близък план. Айде, бягай. И няма никакво... Няма как да се направи страданията на Жана Дарк сега, нали? С това лице, което присъства през цялото време. Той се опита, Люк Бесон, да направи една Жана Дарк с близки, харесам, с близки планове, която лично на мен е... Аз общо дето след филма отидох на психиатър, беше толкова ужасен филм. Но Мълчанието на агнетата обаче наистина е добър пример. Там имаш драматургия на близките планове и работи великолепно. Не сме го отрекли напълно, но просто това е много по-рядко се среща, а Бергман и другите ги забравиняват. Това е авторското кино, от да си отиде и го няма, за съжаление. Но това е моята младост и аз държа на нея, нали? Но това е друго нещо. Аз съм спорил с нашия приятел Вали, че има авторско кино в днешно време и това е Куентин Тарантино. Защото си пише сценариите, нали? Въпросът е какво значи авторско кино, дали е само ако сам си пишеш и си режизираш, това прави. Контролираш проекта изцяло драматургично, режисьорски и естетически. И правиш някакви експерименти, разбира се, неконвенционални. Но разбира се, авторското кино в онзи смисъл на думата отдавна е минало. Нека обаче... Там, освен че пише сам, трябва да си голям творец, да правиш авторско кино. Да, има и обаче и другия момент, че за да разбереш доколко един творец е голям, трябва да имаш и дистанцията на времето. Когато много от имената, които казваме, много от тях не са били големите имена, които са били големи на времето по този начин. Така че и този момент е важен. Т.е. дали Тарантино, респективно, ще бъде голям, ще разберем силно след някакви там десетилетия. Но, нали, аз смятам, че е голям. Но няма значение. Обаче да се върнем, понеже ние много, много избягахме, макар да беше интересно, да се върнем пак в нямата епоха. Има ли някой филм, който може да се посочи, понеже много филми са загубени от тази епоха? И по-късометражни, и по-дълги филми са изчезнали. Мога да посоча Battle of the Sexes на Грифит, който е изгубен филм. Една от първите версии на Клеопатра с Теда Бара, който, филм, който има оставени фрагменти, даже тук сега покриваме с фрагмент от една стара Клеопатра, която се появява преди повече от 100 години. И тези филми са изчезнали. Може би в някакъв момент ще намерим някъде копия. Разбира се, това е възможно, но има ли някой интересен филм, продукция, нещо митологично, което тогава се е случило и изгубено, си струва да се спомене? И след това намерено? Не е задължително намерено. Да, да не може и само фрагменти да са намерени. Значи, големият пример е Метрополис. Да, Метрополис да. Дълго време вървя, когато го възстановиха в Берлинската кинематека, вървеше с едни черни бланкове, където пише тук има един загубен. Да? И когато изведнъж в Буенос Айрес, в филмотеката, в някакви ръждясали кутии, намериха оригиналното копие, възстановиха го и го направиха прожекция с музиката. Да. Нали? А пък сега говорихме за Носферато с Дими Стоянович, се оказа, че във френската синематека има две копия на Носферато. Едното оригинално, което обаче е с френски надписи, и едно друго немско, което някакъв идиот, когато се е появил звука, добавил две сцени звукови в някакъв панаир, които нямат нищо общо с самия филм на Мурнал. Което е още по-голямо престъпление от това, че някой филм е изчезнал. Нали? Има изчезнали филми, има два много важни примери. Един е Бежин лук на Айзенщайн и другия знаменития ефект на Кулешов. За който всички говорят. Ние знаем за ефекта на Кулешов, но... Никой не го е гледал. Никой не го е виждал, освен самия Кулешов. И той го е интерпретирал, всички други разказват за него, никой не го е гледал. Дори имаше един случай, филм Квотърли, мисля, му бяха пратили едно писмо. Уважаеми мистър Кулешов, студентите се съмняват, че въобще е имало... Бихте ли го заснели наново? Той не е отговорил и не го е направил.
И мистерията си стои. И той сигурно е бил убеден в това, че ако го заснеме наново, ще се разпадне този ореол, който има около знаменития. Но всички базен, който го обяснява и го критикува, той говори за други неща, които ги няма там. От това, което Кулешов е описал, разбира се. Но никой не го е гледал и никой не знае. Има изчезнали филми, за съжаление, много и те се повече ще изчезват и ще се... Аз се изкушам да направя скандален паралел за един изчезнал филм, който не е ясно кога се е появил. И по това време, когато се появява, Брода, на Запад правят велики неща, ние у нас правим Българа на Галант. Мисълта ми е, разбира се, не искам да омалуважавам Българа на Галант като исторически момент на нашото кино. Иде, Пеби Кърджилов написа 1000 страници и той Кърджилов го донесе и аз го питах, добре, филма го няма, никой не го е гледал, ти си написал 1000 страници за нещо, което не съществува. Да. Абе аз атмосферата около него. Хубаво, ама филма го няма. Филма го няма, освен това големия спор там е всъщност. Аз трябва да задам този въпрос за това, че филма не се знае кога е излезна. Това е безсмислено. Това е безсмислен спор. Обаче интересното е, че според официални данни, очевидно, 15-та, според самия режисьор, и между другото Тодор Андрейков подкрепя версията на режисьора, е 1910 година, мисля. Значи и Гендов, и баба Жана си измисляха маса работи. Аз поне не съм е заварил във филмотеката, него не. Но те на стари години си разказват всички, които си разказват спомените си, представят нещата по-добре от това, което са. Така че да се вярва на Васил Гендов не е много убедено. Освен това, Рангел си позволи в един филм, той ме канеше и мене, ясно го казах, да се събере кинокритици, едните да викат 12-та, другите да викат 15-та година и да стане смешно. Аз казах, че не участвам в тази история, защото ми е се тая. Точно това ще няма да кажа, че не само, че няма как да разберем, а и няма особено значение наистина, но защо е толкова важно това? Защо постоянно излиза този спор? Какво значение има всъщност? Никакво. Защото българското кино е започнало. Да, дали ще празнуваме 100 години или 98 години, ще стане като Дора Габе, която си беше поправила паспорта и не може да отпразнува 100 годишнина, защото и пишеше, че е на 95. Нали? Има ли значение дали е заснет 12 или 15 година? След като закъснение, да, това е културен комплекс. Той, закъснението е толкова голямо спрямо световното кино, че обективно две години не променят нищо. Поне 20 години, да. Но има ли нещо любопитно, което се случва по нашите ширини тогава? Като изучиме това, че спорим дали имаме... Братята Манакис. Окей. Нали? И там спора дали те са пионерите на балканското кино или не са, македонци ли са, гърци ли са, поредната история с това. Така че на Балканите е по-добре да не се занимаваме, да не влизаме в историята, защото излизат едни много такива... Ниски, древни неща. Тревожни неща, които по-добре да не се занимаваме с тях. Да. А кой е бил първият, кой е вторият, е смешен спор за това, че... И това наистина ти си прав, че издава чисто културен комплекс, който имаме, да се докажем, че ние сме били по-първи от другите. Много важно. Никакво значение няма. Въпросът е какво сме правили след това. Което е... Което пак е болезнен въпрос за мен. Трима души на едната ръка ще ги изброиме. Да. И ние до края на втората почти нямаме неща. След това имаме неща, но пък там също е болна тема. Аз наистина предпочитам българското кино. Аз повдигнам темата, аз я и погребвам темата. Добре, това е отделен разговор, с който с удоволствие бих участвал, защото се натрупаха прекалено много легенди за киноцентъра, за цензурата, за това кой е имал право да бъде горе. Значи една актриса, която сега си взела ролята на съдник на всичко, твърдеше, че ако не си бил партиен член, не можеш да бъдеш на киноцентъра. Главните редактори на тримата колективи и на трите колектива, Асен Тодоров, Иван Дечев и Мишо Кирков, не бяха членове на партията и бяха дълги години главни редактори, докато не се разпадна киноцентъра, бяха главни редактори. Така че историята е много по-различна, отколкото се опитват сега да я представят, с всичките и тъмни, и светли неща. Защото беше реална история. Не е такава, която сега ми е. Се опитва някой след много време, който въобще не е живял тогава, да ми я описва. Аз съм бил на киноцентъра дълго време и знам за какво става дума. Професор, вие на мен ми преподавахте нов прочит на българското кино. Аз с удоволствие бих ви послушал сега за нов прочит на българското кино. С удоволствие бих го направил. Мина време. И да вържим с това с киноцентъра, ще стане любопитно, защото това също ни е. Не, и там можем да намерим големите теми на българското кино. Нали? Как през 50-те години основната тема е приобщаване към колектива и това, че да си индивидуалист е много вредно.
как 60-те години основният проблем е, че идват едни отвънка да правят саботажи в България, нали, ще ни развалят строежите и ни идват в България и трябва да внимаваме. 70-те години се появява една тема за миграцията, която е много сериозна. Изведнъж киното някак си реагира на това, което се случва в България по един много особен начин. Затова, че хората са откъснати от корена от селата и са дошли да строят в градовете и това им доставя някакви сериозни психически проблеми и социални проблеми. Тоест, така можем да го разглеждаме киното като това и разбира се, какво като е имало държавни поръчки, е имало страшно много на това. Едни са били хубави, други са били... Имали сме поне индустрия, ако не е друго. Индустрия, разбира нещо, се. Което... Когато правиш много филми, 20-25 на година, един-два ще станат. Mm-hmm. Като правиш три, няма как да стане. Но това е дълга тема за българското кино. Много интересна за истински прочит. Аз се опитвах тогава да го направя. Да. Това не, не успех да продължа. Беше интересно със сигурност, но и на време и киното се промени. И сега като че ли аз лично не знам кой може да направи такъв стойност анализ, освен вас. И... Интересна тема. Хора. Постоянете... Вие може да го правите, защото сте вътре в нещата. Ние сме малко по-хейтърски настроени по темата, но ни е любопитно по като това. Процеси. Освен това, ние не сме и толкова запознати. Последните една две години се наблюдава някакъв ръст на производство на български филми и тук там е и така проблясъци в качеството. Така че се надявам на така по-добри години да идват за нашето кино. Ще се видим след рекламите. Дринов, така лично, искрено и лично сподели, че сте му преподавали за българско кино, на мен сте ни преподавали теория на зрелището, ако не греша се каже. Тъжна работа. Беше една от малкото нетъжни и нескучни лекции по това време за мен. Даже аз си избрах, тя беше от избирателните. Но тема, която също може да се обсъди в бъдещи предавания... Ние дипломната ти работа правихме. Така е, да, но тя пък беше за зрелището на зомбите. Там е друго, друга естетика. За хляб и зрелище. За друга естетика. Дете имаше там. Преподаватели ужасени от темата. Да, да. Няма да посочим имена, но имаше. Да. Мисълта ми е, че и темата за зрелището е нещо, което търпи цяло предаване. Може за това да си говорим. Но да се върнем сега пак до... темата в началото, зората на киното и да обобщим. Нещата, които изговорихме, бяха супер интересни, някои от тях ги знаехме, други не. Има ли нещо, което е хубаво да се спомене отново, е пропуснато и е част от този процес на прехода от техниката, която е зрелището за, за панирите, към изкуството, което е вече за... Най-хубавото нещо ти го каза. Най-хубавото нещо е, че имаме възможност да видим и почти да бъдем съвременници, как се ражда едно явление. Да го проследим от самото начало. Другите не знаем живописта, кога се е появила архитектурата. Има някакви изследвания, но можем да следим етапите. А тук пред очите ни буквално се ражда едно нещо, което постепенно става и изкуство. Защото киното не е само изкуство, нали? Има много други неща. И сега, как да ти кажа, аз се чувствам някак си като посредник. Значи, ръководител на дисертацията ми беше Сергей Юткевич. Който е странен човек. Влезеш в кабинета му, той седеше на едно бюро, отзад беше неговия портрет, рисуван от Пикасо. Вели приятели, добре, сега хубаво, нали? И ти влизаш там, той ти е научен ръководител, и е малко трудно да си говори с него, но той, да кажем, ми е разказвал това, което го е написал, как двамата с Айзенщайн са се возили на ония дървени колички по... Тогава не е имало такива, как сега дето летат и пищат по тях. Ролър-костър. Да, сега му викат американски планини, му казват в Русия, в Америка му викат руски или нещо подобно. И те са се возили, обичали да се возят на тия колички и да тичат нагоре, а те на руски се казват, тия панаирическите забрани се казват атракциони. И оттам атракциони, монтаж на атракциони се е родил. Тоест, това съм го чувал лично от него. Т.е. аз мога да го разкажа на вас и да го предам на следващото поколение. Разбираш, киното за този един век, т.е. ние сме били съвременици с хора, които са го направили това кино. Които всъщност са направили тези неща в нямото кино. Това е гениално, че ти можеш да проследиш нещата, като имаш и свидетелства на живи хора, които са го правили, на хора, които са били наблюдатели и когато те сериозно са го отразявали, защото като навникнеш повече в документите и в архивите, виждаш истинската история и за Хари Уорнър и за другите неща, които
Защото хората предпочитат легендите. В легендите е мелодрама, много красиво. Изведнъж в момента ще ли да загинат, хванали се за това, спасили се. Идеално звучи, чудесно, има хепи енд. Но истинската история е по-различна. И затова нямото кино е толкова важно, защото то е единственият случай, когато можем да изследваме лабораторно как се случва това едно техническо изобретение да се превърне в изкуство. Пред очите ни, фактически, защото филмите ги има, можем да проследим, можем да видим как поетапно това се случва. Как хората се учат да не са театър, да не са литература, да заемат от тях, но да направят онова, което е кино. Това е гениалното на нямото кино и то за това трябва да се изследва. Аз затова толкова го обичам, защото то е истината. Влизаш там, не можеш да разбереш романа кога се е родил. Нали? Има изследвано, но не знаеш. Тук той е пред тебе, можеш да го видиш, можеш да го гледаш дори на забавен ход, да върнеш нещо и да разбереш как се случват нещата. Това е великолепната възможност на нямото кино и аз наистина съм влюбен в тая епоха. Това е най-поетичният и хубав завършек за това предаване. Много благодарим за, благодарим за това гостуване с оговорката. При първа възможност пак да направим предаване по някои от тия теми. Дринов, нещо но да кажеш. Но ще се концентрираме само върху едно. Ще се фокусираме върху едно. Да не скачаме. Колкото е, как беше репликата, колкото е по-тесен един кланец, толкова е по-дълбок и със сигурност ще направим пак нещо. Дринов, нещо да добавиш, да кажеш? Не, този финал беше прекрасен. За първи път ще млъкна. Браво, окей. Значи завършваме с благодарност към професор Владимир Игнатовски, благодарност към нашите спонсори. И към Булгаснет, които отново ни приотяват благодарение на Оги Павлов. Благодарим и на Елфчето, който в момента също снима. Разбира се, ако искате, може лайк, дислайк, сабскрайб, най-вече коментари. Сигурно сме изпуснали много интересни теми от тая епоха. Ако нещо, което смятате, че е трябвало да обсъдим или искате да обсъдим в бъдеще, ви хрумне, споделите смело долу, ние ще отговорим и ще ви благодарим с дигнато палче. Казваме чао! Благодаря, момчета!